Хора, вие сте с TurboBG и днес ще играем самолет нещо си, където дори не знам какво да правя. В момента ще играя за първи път. Не, всъщност бях я подсъкал малко. Коста, имаме авария, какво ста? Не. Гледайте коста. Накъде? Имаме! Не! Мамка му, паднах. И какво става, хора? Вие сте с TurboBG. Днешното видео ще играем някаква игра с самолети. Ако искате да разберете какво ще стане всичко, цъкнете лайк бутона, абонирайте се, коментирайте. Ако искате това да стане поредица, моля, абонирайте се за канала, защото нашата цел е да стигнем 15 абоната. Извинявам се. Нека да не се бавим, да продължаваме напред с клипа. Ето ни хора в играта. Не знам какво са прави като цяло. Не знам какво са прави. Какво са прави. Това втория, не знам какво стана. Първият ли самолет беше, аз малко я подсъках, защото трябваше да разбера нещата какво се случиха. Но както видяхте от първото начало, малко стана... Коста, бате бе, пак ли трябва такова нещо, Пак ли трябва да призем самолета? Това е лесно за мене. Разбира се, от първото начало, което видяхте. Аз съм перфектен персоналист. Как се викаше? Пилот. Перфектен пилот! Както гледате, никаква турбуленция няма. Падам! Хора, падам! Моля за всички хора, които са в самолета, моля, успокойте се, всичко е под контрол. Да, под контрол е. Дали хора, под контрол е? Ого, лесно пилотиране. Ето. Перфект. Топа на топа. По-добър пилот няма. TurboBG е най-добри. Вау. Да си видим това. Пилотирането. Клипчето. Ето ме. Мене. Да. Перфектно пилотиране. И каца? Не. Кога ще каца? Аха, гледайте ми кацането сега. Гледайте го. Топ. 10 до 10. Така, напред с клипа. Нищо не разбирам тази игра. Хай съм научил нещо. Табатко ви, нищо не разбира. А то направо стана мусакоста. Батко Хасане. Какво трябва да правя тук, Батко Хасане? 1 million days later, аре бе,
100 години! Како стои? Какво трябва да правя? Той е било много сложно. А на къде? Коста? Коста? Да намали ли? Ти? Гледик, машала. Ма нищо не разбирам. Брачет? Коста? Накъде бе? Накъде? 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 Ето тук е чигас. Пуста? Изпълнихме си мисията ли?